По принцип има антена, която хваща супер нискочистотен ток в атмосферата от всички излъчвания, интернет и радио, телевизия, Bluetooth и всяка една вълна. Това е мой модел и искам да го превърна в панел. Това ще е само малката клетка с множество такива. Естествено, нали, тока се минава през кондензатори, диодите го отправят, разделят плюса и минуса. Това са моите модели. От нискочистотния минава, зарежда кондензатора, отново минава, зарежда по-висок кондензатор, отново минава, зарежда по-висок кондензатор, деля плюс и минуса на базата на тая основа. И това е следващия модел. Двойна клетка. Тая двойна клетка трябва да я направя някакси такава, за да стане цялостен панел. Различни опити. Ще си поръчам цял комплект. Трябва специални такива неща да си купа, за да мога да си тествам.